Така, да видим какво са ни пратили нашите кумове, без изобщо да подозираме. Не сме отваряли подаръци, за които не знаем нищо. Може би кашон круасани, който е бутилиране, явно това е отгоре. Он даже е чупливо. Сигурно е бутилка ракия от кума. Да видим. Хората отварят подаръци с швейцарски нож, а с немски тирбушон. Но просто по-често се ползва, отколкото швейцарски нож в нас. Интересното е, че куриера дойде без изобщо да знам защо. Даже го питах какво ми пращат някакви неща. Доста сериозно облепяне. Лошото е, че не е ракия. Хубавото е, че нещо готино. В случай баба ти Марта. Интересно. Такива кумови имаме. От рано почват да се научават. Добре.